Казвам се Златина Петрова и искам да ви разкажа за изкуствения интелект и неговото приложение в креативния свят. Помислете си за най-интелигентния човек, когото познавате. А сега се замислете как изкуственият интелект е 400 000 пъти по-умен от човека, за когото си мислите в момента. Това отваря въпроса как идва нашата креативност и как идва креативността на изкуствения интелект. Както и защо ние сме толкова склонни в наши дни да делегираме на изкуствения интелект нашето въображение, нашите идеи и нашите виждания. Ако искате да разберете малко повече за това, останете с мен в следващите минути. Какво е креативността и защо тя е толкова важна за всички нас? Нека започнем първо с креативността за всеки един човек. Тя идва от нашия опит, от нашите знания, от нашата перспектива, от нашите емоции. Ние буквално изпитваме всичките идеи, които искаме да създадем. И реално това е самата дефиниция на креативност. Колко бързо, колко ефективно ние успяваме да измисляме нови идеи, които да прилагаме на практика. А сега, как изглежда креативността на изкуствения интелект от друга страна? Изкуственият интелект изглежда изключително креативен, обаче той работи с готови модели, които пресъздава и комбинира спрямо данните, с които разполага. Да, вие ще кажете, от една страна, нашият мозък събира данни и ги обработва през нашите възприятия и през нашите спомени. Изкуственият интелект от друга страна събира данни, които обработва въз основа на информацията, с която ние хората сме го захранили. Така че това, което ние виждаме от изкуственият интелект като краен резултат е креативно, но е познато. И затова ние не можем да сме сигурни в оригиналността на нещата, които той създава. Така обаче, ако се замислим за човешката креативност от друга страна, ние мечтаем, ние гледаме отвъд това, което е възможно и успяваме да си представим невъзможни неща, които придобиват реалност. Погледнете цялата среда около нас, погледнете всичките машини, които са създадени, всичките технологии. Дори самият изкуствен интелект сам по себе си е творение на един човек, който успял да пресъздаде своята идея и своята визия в нещо толкова голямо и толкова мащабно. Това е най-основната разлика между човешката креативност и тази на изкуствения интелект, защото човешката креативност вижда отвъд ограниченията, докато изкуственият интелект работи с моделите, с които той предварително е захранен. Няма по-ценно нещо от усилието и то стои в основата на креативността. Така ако погледнем към всеки един известен творец в човешката история, той е станал творецът, който е не заради таланта си, а заради усилията, които е влагал, развивайки своя талант. Защото така се развива и креативността, така се и развиват и нашите идеи. Колкото повече усилия ние влагаме, толкова повече идеи ние сме способни да генерираме, защото и нашият опит се разраства, защото и нашата перспектива се разширява. И колкото по-голяма е нашата перспектива, толкова са по-големи нашите мечти, които света заслужава да види. Когато работим с изкуствен интелект, ние свикваме с удобството, което той ни предоставя, за това, че бързо и лесно успяваме да достигнем до информация. Да, човешката креативност е ограничена от времето, от нашето настроение, от конкретната ситуация, в която ние се намираме в момента. За разлика от изкуствения интелект, който ни дава отговорите бързо и на секундата. Само че тук идва следният момент, че е много важно да не забравяме, че изкуственият интелект в крайна сметка е един набор от алгоритми и една огромна база данни. И тази база данни никога няма как да измести нашата креативна мисъл и нашите идеи. Затова, когато имате някоя идея, преди да побързате да напишете командата в ChatGPT или някой друг тул, който използвате за изкуствен интелект, и да знаете със сигурност, че вашата идея не е по-малко валидна от това, което изкуственият интелект ще ви предложи. Даже експертите обичаме да казваме, че много често човекът хваща грешките в изкуствения интелект, защото той може да бъде изключително убедителен и това ни подлъгва, че неговите идеи са винаги това, което ние търсим. Но идеите, които ние търсим, са тези, които живеят единствено в нашите мечти и в нашето съзнание. Когато мислим за изкуствен интелект, има един друг важен момент, който не бива да забравяме, и това е нашето поведение в социалните мрежи и в интернет като цяло. Колкото повече време ние изкарваме в скролване, в ангажиране с видеосъдържание,
което тези социални мрежи ни предлагат, толкова повече ние се измаряме и ни е трудно да проявим нашата естествена креативност, да се вдъхновим и да опознаваме света около себе си. Защото креативността е преди всичко интеракция с заобикалящата ни среда. Но не заобикалящата ни среда онлайн, но заобикалящата ни среда по принцип. Пресечната точка между креативния ум и изкуственият интелект е именно в креативния ум, защото изкуственият интелект не може да съществува самостоятелно. Зад него винаги стои един човек с неговите идеи, който пише командите, които изкуственият интелект изпълнява. Да, ние виждаме всичките тези интересни видеа, всичките тези имиджи, които съществуват в интернет, обаче всички те са плод на един творец, който имал една идея и който отделил от времето си да даде правилните команди на изкуственият интелект, така че той да може да ги реализира. Когато си мислим за изкуствения интелект, всички ние се притесняваме доколко изкуственият интелект ще ни измести в нашите професии. Много често моите студенти ме питат: окей, защо трябва да уча дизайн, когато има една машина, на която аз мога да задам команда и тази машина да създаде всяко едно нещо, което аз пожелая. Истината обаче е някъде по средата, защото изкуственият интелект ни дава възможността да бъдем по-креативни. Той поема нашите елементарни функции, за да можем ние да разполагаме с повече време да проявим нашата креативност. И в тази връзка хората, които са мързеливи, които не желаят да се развиват и разчитат на изкуственият интелект да бъде креативен вместо тях самите, да, те ще бъдат изместени. Но за всички останали, за всички мечтатели, за всички творци, той ще бъде едно оръжие, което ще им даде възможност да бъдат още по-креативни и още по-вдъхновени. Темата за етиката на изкуствения интелект е свързана с това, че много трудно можем да разпознаем кое е истинско от това, което е измислено, и все още не съществуват начини, по които ние обективно да можем да направим тази ясна и отчетлива разлика. Въпреки това обаче, всяко едно съдържание, което е създадено от изкуствения интелект, винаги има едно усещане в него за измамност и за фалшивост. Образите не се движат в едно видео съвсем елегантно, по начина, по който би се движил един човек в реална среда. Даже, ако обърнете внимание на някои видеа, все още има хора с по 6 пръста на ръката. Това е едно от най-ясните начини, по които може да се разграничи кое видео е истина от това, което е създадено с изкуствен интелект. Аналогично можем да кажем същото нещо и за всичките снимки, които се създават с изкуствен интелект. Колкото повече изкуственият интелект обаче се развива, рисковете за етиката ще стават все по-големи. На нас ще ни бъде все по-трудно да преценим кое е реално и кое е фалшиво. И затова единственият начин ние да правим тази разлика е да бъдем критични и да мислим критично. Това също опира до нашата креативност, защото отново, ако мога да повторя, нашата креативност е това как ние генерираме идеи, което идва от нашия опит. Критичното мислене е част от развитието на нашия интелект и от развитието на нашата креативност, и това ние да се съмняваме. Може ли да бъде друго? Има ли друга алтернатива? Когато ние се научим да мислим критично, тогава ще проверяваме информацията, която срещаме, и ще хванем това разминаване между действителност и между измислица. Първият тул, който ще разгледаме, се казва NanoBanana. Той е разработен от Google и е изключително хубав за създаване и генериране на снимки и на видеосъдържание. Той реално е най-популярен за генериране на снимки в момента и ще ви бъде полезен тогава, когато желаете един стил на снимка да се пресъздаде измежду много снимки. С други думи, да създадете една поредица от снимки с един и същи герой, с една и съща тема. Това е вашия тул, NanoBanana. Ако желаете да надградите вашите творчески умения, Midjourney е тулът за вас. С него ще може да създавате сложни картинки и видеа, като за целта ще е необходимо да се научите да пишете промптове по малко по-сложен начин. Тук може да ви бъде полезен ChatGPT в написването на промптовете и обясняването на идеите, които желаете да реализирате. За Midjourney е много важно да се работи с много дефиниран визуален стил, много дефинирана експозиция и композиция, за да може да създаде това, което желаете да видите на вашите екрани. Силно е подходящо тогава, когато искате да създадете песни, било то за вас, за приятели, за семейството си, за някой любим учител или за Smart Scroll.
Изкуственият интелект се развива динамично всеки Божи ден. Всеки Божи ден ние виждаме и много съдържание, което изкуственият интелект създава. Той е навсякъде около нас. Но не забравяйте, че изкуственият интелект е средство във вашите ръце. Той не може да вземе вашата креативност, не може да вземе вашето въображение и най-вече не може да вземе вашата идентичност. Защото когато ние творим, ние винаги оставяме частичка от себе си.